Първото нещо, което е много важно, да има желание за подкрепа. Т.е. да има добрата воля да се седне, да се говори и да се види какво има нужда, за да бъде подкрепено. Различни хора имат нужда от различни неща, но на всеки го трябва да се погледне като частен случай и да се вземат решения. Може би са малко наценени очакванията от пазара и трябва да се снижат тези очаквания, за да се слезе на нормалното, реално ниво на правене на бизнес. Има определени показатели на Запад, които са така ориентировачни за целия западен пазар. Би трябвало и ние да следим до тях. Говорите само за найем или за... Не само за найем. Начинът, по който се прави този бизнес, не е само отдаване на един търговски обект и работа след това. Значи това е много е важно управлението на тези шопинг центрове. То да бъде професионално, да има желание да комуникира с... реално да комуникира, не само да кани на срещи наемателите, а да решава проблемите им. Това е разликата между едно добро управление и едно посредствено или средно управление. Другото нещо, което е много важно, да има форма, в която това управление да се оценява. Значи не може самото управление само да се дава оценка за това какво е свършило. Трябва някой външен човек да даде тази оценка, дали той е добро или не. Може би тук е време да включим и хората, които се занимават с управление на обекти. Ника Йорданова, вие съгласна ли сте, че трябва да се подобри управлението, че трябва да се дава повече помощ на наемателите, че трябва да се прави външна оценка, това, което казвам да рече? Като компания, която се занимава с менеджмент на търговски центрове, всъщност господин Ранчев е част от тях, не мога да съм по-съгласна, за това, че е ключов момент от успеха на всички, включително търговците, търговски център, в крайна сметка не е задоволен крайен клиент, е успешното менажиране. Аз обаче си мисля, че нещата се основават на няколко параметра, в които помощ идва от всички страни. За мен местни търговци, които са представители на марки, както се наричат, франчайзьори, освен на дългогодишния си опит и отличното познаване на местния пазар, в такъв по-труден момент е логично да се обръщат и за така добри практики към централите на своите фирми-майки, за внасяне на креативни, гъвкави методи, които са свързани с нови практики за промоции, селс, по-сериозно участие в техния собствен маркетинг. Предполагам така внимание към разходната част, естествено, защото в кризисни времена всеки опитва да оптимизира обороти, марш и така нататък, но това не би трябвало да е сметка на качеството. Тоест качество при подбора на кадрите, които работят за неговите вериги, помощ от страна на централите и естествено стигаме до логичния момент, в който трябва да се очаква едно разбиране от страна на инвеститорите, да има диалогичност. Това е от ключово значение, особено за добрия менеджмент, така че всяка от страните да може да сподели проблема си, да се търси общо решение. Мисля, че има успешни за момента примери, примери, в които така има успешно прилагане на добри практики. Аз мисля, че трябва в това уравнение, съставено от крайен клиент, търговец и инвеститор, и трите страни да опитват, поне двете, да опитват да намерят така най-добрите практики и гъвкаво, за да получи в крайна сметка добре за всички. Искаме си да коментираме значението на маркетинга. Господин Герасимов, може да ви включим в тази посока? В смисъл, вие трябва да продавате, очевидно и това не става без маркетинг, но маркетингът на търговския център. И втората част от въпроса, вашата компания работи в Централна и Източна Европа. Госпожа Йорданова спомена наличието на практики, от които, примерно, местните представители могат да се научат, които се правят от компаниите, които им предоставят франчайз, например, и така нататък. Може ли да дадете някакви примери също? С най-голямо удоволствие ще се включа в една такава тема, тъй като аз имам удоволствието да работя с директно с нашата централа, тъй като компанията в България се представлява с клон, който 100% е собственост на компанията майка, така че всякакви решения, иновации и опит от централно-европейския пазар е всеки дневно достъпен за нас като в София. Искам да се върна малко назад, защото маркетинга не е панацея и
Ще си позволя да се върна, преди да стигнем до техниките за продажба, да се върна на ценообразуването изначално в търговските площи в България, което откровено в последните години е тотално хаотично. И мен много ми се ще да чувам повече цифри, да говорим за бизнес, да не говорим пожелателно за красота, ефективност и други така неизмерими понятия. Цифрите са много прости в целия свят. Ние няма да откриваме топлата вода, ние не сме измислили търговските центрове, нито сме измислили търговията. Претендират финикийците, че са измислили парите, това е било доста отдавна. Така че преди една седмица повдигнахме един такъв въпрос по време на една друга среща. Защо европейските практики не се случват в България? Европейската практика в ритейла е разходите за обитаване, т.е. за наем, да гравитират около 10%. Всеки ритейл в България към днешна дата, ако има такова съотношение, ще си хвърли шапката и ще бъде много щастлив. Такива съотношения на нашия пазар няма. Първият въпрос е защо ги няма. Отговорът също е простичък, просто защото тук няма нужната покупателна сила от едната страна, а има прекалено големи очаквания от другата страна. А ние сме по средата, ритейлерите, които се опитваме да угодиме и на ниската покупателна способност на нашите клиенти и на високите очаквания на инвеститорите. Така че ритейлерите са малко така една проветрива позиция. И съответно, не виждам защо не се опитаме да погледнем към централно-европейските пазари, които са така нашите братски до преди 20 години страни, и да почерпим техния опит и да си поговорим какво се случва там. Инвеститорите също могат да придобият една информация какви са нивата на отдаване на търговски площи в Прага или във Варшава или в Будапеща. Смятам, че никой от присъстващите не мисли, че тези градове са по някаква причина по-ниско, как да кажа, степен или по-бедни от град София или цялата страна.